Версайският дворец, наричан накратко Версай, е една от бившите резиденции на френските крале. Намира се в град Версай, регион Ил-де-Франс. Версайският дворец е един от най-известните дворци в Европа, разположен на югозапад от Париж. Тясно свързан с живота и управлението на Луи XIV, известен като Кралят Слънце. Още от дете Луи XIV е запленен от тази тогава обрасло с хръсталаци местност в близост до столицата. Първоначално младият Луи XIV използва Версай като допълнение към основната си резиденция в Сен-Жермен-ан-Ле. Стремежът да затвърди едноличната си власт свързва избора на местата, където да устрои съществуването си. Жилището е скромно, но интересът на младия крал е насочен към градините, които баща му е очертал в едри щрихи, оформеността изток-запад в перспективата на замъка, а с изкопаването на басейни е започнато отводняването на блата. Скулптурните ваяния и играта на водоскоците оживяват творенията на бележития майстор на градинското изкуство Андре Льо Нотър. У Луи XIV постепенно се заражда идеята да превърне Версай в седалище на правителството. През май 1672 година това става факт. Завършено е огромното южно крило, предназначено за апартаментите на кралското семейство. Симетрично е построено северното крило, както и крилата за министрите, помещенията за обслужващия персонал и конюшните. Параклицът е последен етап от строителните работи при управлението на Луи XIV. Построеният по заповед на краля Лебедов фонтан бил основно променен през 1671 година и се превърнал в фонтана на Аполон. На него богът седи в колесница, в която са впрегнати 4 огнени коня. Скулптурната композиция е от олово с златно покритие. Кралят Слънце има от двореца си огледална галерия, дълга 73 и висока 13 метра. Срещу нейните 17 прозореца, които гледат към парадната част на парка, симетрично са разположени кристални огледала. Целият таван е в стенописи, величаещи живота на монарха. Тук кралят посрещал точно в 11 часа представителите на народа, които му връчвали петиции. Да се достигне до този огледален рай, се преминава през залата на мира или залата на войната. След смъртта на Луи XIV през 1715 година, наследникът му възлага на архитект Жак Анж Габриел да надстрои в северното крило разкошен придворен оперен театър с подвижна сцена за 700 зрители. Подът на овалната зала с приказна акустика и позлатени резби от трицветен мрамор. За съжаление, използвали я само в изключителни случаи, защото се осветявала от 10 000 свещи в 14 полилея. Съкрушителен лук за държавната хазна. Във Версайският дворец се влиза през портата на висока решетъчна ограда от площада на армията. Тя е украсена с лилиите на бурбоните, а групите на стръжните стълбове символизират победата на Луи XIV над Австрия, Орел и над Испания лъв. От портата най-напред се влиза в двора на министрите, а по-навътре в кралския двор. Особено величествен изглед има дворецът от към лицето на градините. Западно от двореца се простира обширна градина около 1000 декара. Тя е построена за 7 години, считано от 1668 година и е изпълнена с множество мраморни и бронзови скулптури, някои от тях копия на антични произведения, а други творения от 16 и 18 век. Из парка има няколко различни по големина водни басейни и великолепни алеи. Западно се намира Гран Канал, водна площ във вид на кръст, където кралят е плувал в гондоли. Има и малка къщичка за гондолиерите. Във вътрешната част на парка има и много фонтани. Северно от Гран Канал е паркът на дворците, големия и малкият Трианон. Самите дворци са богато обзаведени и декорирани. Близо до тях е музеят на коли от различни времена, кралски коляски, шейни, носилки, коляската при коронацията на Наполеон I и други. Северно от дворците се простират обширни градини, езерца и чудесни алеи. В източният ъгъл на градините са колибите, селски къщи с мелница, мандра и други, където Мария Антоанета обичала да се чувства като селянка. Версайският дворец е най-яркият символ на една отхвърлена, но неизменно очароваща обществена система, присъща на един от най-знаменитите крале в историята Луи XIV. Във Версайският дворец са подписани редица международни договори и той е образец за големите дворци в Европа.